Попитан дали Великобритания предвижда да въведе визи за европейските граждани, например българи, румънци и поляци, Дейвид Дейвис не даде конкретен отговор. Той посочи, че след Брекзит страната му ще има свободата да определя самостоятелно миграционната си политика, като това не означава, че гражданите на Европейския съюз няма да могат да посещават острова или да работят в страната. От своя страна Мишел Барние припомни, че от полунощ на 29 март 2019 година Великобритания се превръща в трета страна за Съюза и отношенията с Лондон ще се формират изцяло въз основа на този факт. Според него, речта на британския премиер Тереза Мей, в която тя начерта план за бъдещите отношения с Брюксел, е дала нов тласък на преговорите. Prime Minister May said two things in Florence. First, премиерът Тереза Мей заяви две неща в Флоренция. Първо, че никоя държава членка не бива да плаща повече, както и никоя не бива да получава по-малко заради Брекзит. И второ, че Обединеното кралство ще спази всички ангажименти, поети по време на членството си за Европейския съюз. Единственият начин за постигане на реален напредък е всички ангажименти, поети от 28-те държави, да се изпълняват от 28-те. Успяхме да постигнем яснота по някои въпроси, по други имаме още работа, заяви Барние. Не е постигнато споразумение за ролята на Съда на Европейския съюз при спазването на договореностите. Великобритания все още не е изчистила задълженията си към бюджета, произтичащи от членството и в общността.